Една седмица преди вота ДПС и ГЕРБ раздават на избиратели пакети с брашно, ориз, захар. Сънародниците ни зад граница са гневни, защото за разлика от предишни години, доброволците, организирали инфраструктурата на гласуването, не са включени от ЦИК за членове на комисиите за сметка на партийни парашутисти. Пряко от Мюнхен, Мирослав Тодоров. Хаосът с гласуването и епидемията прави всяка прогноза несигурна. Какви са възможните сценарии? Гостенка Татяна Дончева изправи се мутри вън. Партията на Нетаняху получи най-много гласове на поредните парламентарни избори в Израел, но въпреки успешната вакцинация, корупционните афери лежат на съвестта на Ликуд и съставянето на кабинет не е сигурно. Пряко от Ашдод, Йосиф Бакиш. Петролът и горивата поскъпват от 2 месеца, време е и за природния газ от 1 април, но Борисов не иска и да чуе такава предизборна тема, а повтаря безкрай неистини за Турски поток 2 и прилага хватката с проверка на цените. Коментар на Васко Начев. Всичко това в денят с Веселин Дремджиев.